На партерния етаж има спалня, хол, кухня, баня с тоалетна, гардеробно помещение и мокро помещение. Спалня с добри размери. Хол, който може да се обособи за бюфет, ако се предлага закуска. Кухня. Модерна баня с добри размери. На втория етаж има две студия с самостоятелни бани и тераса и още две стаи с обща баня и тераса. Това студио е със самостоятелна баня с тоалетна, изграден кухненски кът, голяма Г-образна тераса. Второ по-голямо студио със самостоятелна баня с тоалетна и тераса. Тези две стаи са като апартамент с обща баня с тоалетна. Стаите са просторни, имат обща тераса. На третия етаж има две студия с самостоятелни бани и тераса и още две стаи с обща баня и тераса. Това е първото студио на третия етаж, с голяма баня с тоалетна, има голям вграден гардероб и тераса. Второ по-голямо студио с самостоятелна баня с тоалетна, тук е направено за трима. На долния етаж също може да се направи по този начин. Има самостоятелна тераса. Подобно на долния етаж, тези две стаи са направени като апартамент с обща баня. Стаите с добри размери имат обща тераса. На четвъртия етаж има 4 студия с самостоятелни бани и тераси. Това е първото студио на четвъртия етаж. Тук също може да се изгради кухненски кът, като на втория етаж. В момента е с разтегателен футчал. Има самостоятелна тераса. Второто по-голямо студио с самостоятелна баня с тоалетна. Има самостоятелна тераса. На този етаж тези две стаи са самостоятелни бани. На петия етаж има 4 студия с самостоятелни бани и тераси, две от които са напълно ремонтирани, а другите две са с готови бани. Това е първото студио на петия етаж. Има съвсем малък скос в това студио. С самостоятелна голяма тераса. Второто по-голямо студио на етажа.
това студио няма скосове, има самостоятелна тераса. Отвън има място, което може да се обособи за хранене и отдих. Здраво строителство с удостоверение за въвеждане в експлоатация от 2013 година. Съдействаме за банково кредитиране. До сградата има и обществен парк, където да си играят децата. За повече информация обадете се на посочения телефон.